До сега в Нинджаго. Змийските племена са свободни. Вау! Поне имаме свещената флейта. Пайдор, той я открадна. Но кой е той? Той е най-страхотното нещо, което съм виждал! Да не допускаме петте племена да се обединят! Ще ме оставиш ли вече на мира? Тай. Джей. Зейн. Пол. Сенсей Ву. Ние. Нинджаго, майсторите на Спинджицу. Епизод 6. Змийският цар. Губим си времето, Байтор. Тук има единствено пясък и прах. Просто копай! Изгубеният град Ороборос е под нас! Знам го! О, признай си. Първият ти опит да обединиш племената се провали. И след като загуби подкрепа, ти се чувстваш отчаян. Да, отчаян съм, неверни ми приятелю. Но единствено искам да обединя народите, за да можем да освободим великия унищожител. Не вярваш прекалено на легендите. Освен това, всички змийски племена единствено знаят да воюват едно с друго. Скелс, май най-накрая го открихме. Нека да ти представя града, известен още като изгубеният град Уроборос. Спрете по-бавно! Нося ви пратка за Сенсей Ву! Първо ще я настъпя по опашката, а като се обърне, ще изкръщя силно в ушите. Това ще я зашемети и ще я победя. Ще е късно. Вече ще си хипнотизиран и ще си под нейния контрол. Може също вече да те е стиснала здраво. Може да те напръска с халюциниращата си отрова. Повярвай ми. Не, добре. Чичо, как бих могъл да зашеметя змия, ако не знае от кой вид е? За жалост, трябва ви свещената флейта, която вие безгрижно загубихте. Не я загубихме. Пайтор я открадна. Това е без значение. Без нея, за жалост, няма как да се изправим срещу змиите. Може и да сме им пречили да се обединят в миналото, но те ще се опитат отново, а някой ден ще бъдат по-силни. Спокойно, сенсей. Почти разгърнах потенциала си, но стана ли зелената нинджа, няма да се нуждаем от вълшебни флейти. Убеден си, че ти си зелената нинджа? Ха-ха, не ме разсмивай. Нали се разбрахме, че на мен е писано да бъда зелената нинджа? Единственото нещо, което се разбрахме, Зейн, е, че си странен. Аз съм прав. Стига, аз съм роден водач. Аз съм... Да. О, какво има вътре? Вашите нови униформи. Уха! Имат си и броня! Харесва ми златният цвят. Бойни клещи! Материята е наистина лека и дишаща. И нищо за мен? За теб е... кутията. Съжалявам, че трябва да прекъснем, момчета, но неколцина от нашите хлъзгави приятели всяват ужас в мега чудовищния увеселителен парк. Парк ли каза? Много моля да дойда с вас. Аз ще ви помагам, обещавам. Съжалявам, племеннико, ти ще останеш тук в безопасност. Защо само нинджите се забавляват? Как мислите, момчета? Да пробваме ли новата стока? Съгласен! Добре защитен съм в новите дрехи. С тях се движа много по-свободно. За модния подиум ли мислите или да идем в онзи парк и да се возим до назида? Обичам добрите стари флагчета, но не мога да ги сравня с това. Ха-ха! Само погледнете! Нямам дори и тръскотина!
Дами, спокойно, спокойно, пристигнахме. Какво се е случило? О, всичко изпуснахте. Тук беше пълно с змии и се появи мистериозен самурай и спаси всички. Беше просто уникален. Видели сте му лицето? Не, но не беше и нужно. Ния, ти си тук. Да, изпуснахте най-интересното. Той просто долетя, оправи кашата и отлетя. Беше доста забавно. Не искам да съм нинджа! Искам да съм самурай! Самураят е моят нов герой! Знаех си, че самураите са по-силни дори и от нинджите! Кой ли е този човек? Който и да е, той ни краде от славата. А току-що получихме новите си нинджа костюми. Ще го кажа. Мразя самураите! Да не би да долавям някаква ревност? Може пък това да ви послужи за урок? Стига с тези урок. Ей, как дойде толкова бързо? Урокът е желязо остри желязо. Май не те разбирам, сенсей. Здравословната конкуренция ще ви помогне да разгърнете потенциала си. Не бива да завиждате на този самурай. Нека да ви вдъхновява. О, вие скокулело! Вдъхновява? Чакайте малко. Навярно сенсей е прав. Искаш да се съревноваваме с самурая? Той има всякакви джаджи, нямаме никакъв шанс. Не с него. С нас. Предлагам да си направим съревнование. Който от нас успее пръв да залови мистериозния самурай, ще бъде най-добрата нинджа. Тогава, който разкрие самоличността на този самурай, един ден ще бъде провъзгласен за великата зелена нинджа. Харесва ми! Значи се обзалагаме. Нека зелената нинджа победи. Нинджи на бой! Данни за множество змии. Те са навсякъде. Тереки едно зло. Давай, нинджа, давай! Самурай! Нинджа на бой! Ей, какво става? Сега те пипнах. Помощ! Самурай! Къде си? Помощ! Добре, знам, че е мой ред да се грижа за теб, но изиграя една-две игри спокойно, докато огледам. Предчувствам, че самураят ще се появи. О, нека помогна! Не, Стига де! Да ме беше завел поне в хубава игрална зала. съжалявам, дребен. Кай, чакай! Чух, че го е открил. И всичките отаво се събират. Невъзможно. Изгубеният град едва ли съществува. Вече не е изгубен, ама никак. И дочух, че ще има битка. Битка? Ще дойда и аз. Качвайте се! Следваща спирка — Уроборос! А? Хей ти, остани там! Последният влязъл тук затваря вратата. Със сигурност. Направи каквото ти казах и ти обещавам, че ще станеш мой пълноправен заместник. Завинаги. Събрах ви днес в изгубения град Уроборос, пред статуята на нашият единствен великонищожител, за да обсъдим обединението. Ние искаме битка. Искаме голямо шоу! Пряк бой! Пряк бой! Искате шоу! Искате да гледате битки!
Аз помолих за подкрепа, но вие не ми я давате. Затова аз ще си я взема. Какво точно? Искаш да кажеш? Предизвиквам 4 генерали в замяна на жезлите им и подкрепата им. На часа! Воювах много за този жезъл и няма да ти го дам лесно! Няма начин да победи 4 ни наведнъж. Той използва свещената флейта срещу своите? Ушите ми! Боли! Поклонете се пред своя господар! Поклонете се пред господаря си, змийски племена! Накъде си мислиш, че си тръгнал? Лойд? Да разкрия самоличността на самурая се оказа непосилно трудна задача. Как беше при вас? Все ми се изплъзва. Като някакъв дух е. В един миг е там, а после изчезва. Започвам да си мисля, че никога няма да го хванем. Спокойно можем да кажем, че никой от нас не е достоен да бъде зелената нинджа. Изглежда, че желязото вече заостря желязото. Мисля, че сте на път да разкриете потенциала си. Ау! Къде е моят племенник? Мислех, че вие се грижите за него. Аз мислех, че Кол ще го прибере. Аз отидох до залата, но го нямаше там. Джей беше... Защо намесваш и мен? Бях негова бавачка вчера. Сенсей, ние не сме го виждали. Трябва да открием момчето. Лойд! Лойд! Той беше точно тук. Все някой ще го е видял. Хей, момчета, погледнете това! О, спри, спри! Ето го дръбосъка, върни назад! Какво ли точно е намислил? Предчувствам, че това са стъпките на Лойд, но те спират точно тук. Защо? Нещо ми подсказва, че трябва да се повозим. Хайде, момчета! Какво ли е това място? Прилича ми на Змийски град. Да го разгледаме отблизо. Очевидно Пайтор е обединил успешно всички племена. Знам, че им провалихме последната сбирка, но това не е причина да не ни канят. Много съм убеден. Това е Лойд! О, и погледни пред кого се кланят. Нека позная. Великият унищожител. Още една причина да измъкнем Лойд от тук. Всичко ще приключи още днес. Нинджите! Тук са основните участници. Участници ли? Какво искаше да каже той с това? Имам чувството, че ние сме основните участници. Или основното ястие. Кай, може и да си прав. Всичко може да приключи още днес. Не се тревожете, самураят може да дойде да ни спаси. Казахте, че много искате питка и ще я получите. Представям ви нинджите срещу самурая! Какво? Трябва да се бием с самурая? Но дори не носим златните оръжия, пък той е целият покрит с броня. Това не е честно! Искам да видя веднъж завинаги кой е най-великият герой. Дали е самураят
или нинджите? Само победителят ще има право да си тръгне. Не се разделяйте. Навярно, той ще бъде на наша страна, за да ги победим. Все пак. И той мрази змийския народ. Забрави го! Той не е на наша страна! Пропусна! Торнадо на сътворението. Земя! Огън! Лед! Светкавица! Ничи за бой! Ей, чакай! Защо никой тук не играе честно? Къде по-лошо от това? Трябва да продължим да се правим, че се бием наистина. Не се ли бием наистина? Не спирайте с преструвките и се хванете за моя екзокостюм. Много сме тежки! Аха! Не мога да повярвам, че той ни спаси! Отново ни открадна славата! Как мразя този самурай! Браво, Нинджи, браво! Дръжте го! Магнитно поле активирано. Как се изключва този костюм? Къде е Кай? Момчета? Самураят? Проба. Едно, две. Ния? Не се доближавай, нинджа. Не поглеждай. Към мен. Не мога да разбера. Ти си самураят? Това винаги е било за вас. Така и не ме допускахте. Затова открих мой начин да бъда герой. Сърдит ли си? Сърдит? Разбира се, че не съм. Просто през цялото време съм се опитвал да те предпазя, а ти не си имала нужда. Ти си невероятна. Момичешка сила? Нали няма да кажеш на останалите? Но ние се обзаложихме. Зарекохме се, че който разкрие самурая ще бъде зелената... разбира се, че няма да кажа нищо. Как направи тези неща? Ще се изненадаш колко свободно време имам, докато ви чакам да се върнете. По-добре се връщай преди някой да се е усъмнил. Ще трябва да спасим Лойд друг път. Ния. Винаги, когато съм в беда, останалите трима ми помагат. Но просто ти ще внимаваш, нали? Обещавам. А ти как ще се върнеш? Имам си моите начини.
Кай! Кай! Бързо! Натам! То ще се извъзне! Браво! Вече изгубихме Кай. Самураят робот си тръгна и не знаем как да се приберем. Не съм съвсем убеден. Беше много потаен. Не каза и дума. Даде ми златните оръжия и пуф, изчезна. Пуф? Просто изчезна? Чакай, спри за малко, Кай. Ако самураят е държал в ръцете си най-мощните оръжия, познати в целия свят, как така е решил да ги върне на теб? Не знам. Вероятно тя... Тоест, той не е чак толкова лош. Всичко, което знам е, че му дължим живота си. И ни направи малко по-добри. Да разбирам ли, че облогът ни отпада? По-важното е, че моят племенник сега се намира в барлогата на змийския народ. Боя се, че няма никакъв начин да го измъкнем оттам. Сенсей, винаги има начин. И не се тревожи. Ще го върнем. Мисля, че си забравила това. Желязото остри желязо и човека остри човека. Филмът е обработен в студио Профлукс.